Поли Генова, само 12 минути ни останаха до 11. Това е една от песните, които тя сама вече е представила тук по Радио Витоша. И много ми е драго да я видя отново. Поли, добре дошла. Здравейте. Здрасти, много си хубава. О, много благодаря. И така нещо пролетно-лятно те е вдъхновило. Еми да, то си почна лятото. Така, си, много сериозно си започна с 30 и градус. Да, усеща се вече. Но нищо де, няма лошо, нали? Все пак толкова време чакахме този сезон. Нека. Това беше последното, което представи, което слушахме, но имаме нещо много по-ново, което всъщност те води отново при нас обратно. Точно така. Много съм любопитна дали ти е харесал. Да, защото аз го прегледах и го слушах още миналата седмица. Запазила си моя ритъм. Нали? Да. Сигурна бях, че ще ти допадне, защото правим отново поп-музика, но елементите на електронната са нещо много такова специално, което ми е на сърце и понеже много обичам транс-музиката, страшно се кефи, че се върна този стил и така, като го посмесиш и звучи малко по-лекичко за слушане и за, примерно, да е радиофонично, според мен с готина мелодия има огромен шанс да бъде много слушано. Останаха си непреходни тези битове. И много се радвам за завръщането им. И през тази година продължава тенденцията. То започна преди около една-две, да речем. Така, лека по лека. Хубава кампания като послание носи новата ти песен. Да, We Only Have Today е заглавието на песента. Имаме само днес. Така малко да се замислим за тези моменти, които са сега и никога повече няма да се повторят. И за малките неща, които така в бързането и в темпото, което ни е наложено във всекидневието, ние някакси не ни остава време да осъзнаем точно какво ни се случва в момента и да оценим. А все препускаме напред или пък се връщаме назад или всъщност настоящето е много важно. И от тук, тръгвайки, пък се замислих и заради меланхолията в мелодията ще чуете, някакси ме поведе по посока какво ще се случи пък след настоящето, какво ни чака там. И заради времето, в което живеем в момента и заради нещата, които не сме очаквали, че ще се случат дори в глобален план. Това някакси ме поражда някакъв страх у мене, особено заради децата ми. И от тук нататък се изля един текст, който е точно в тая посока, че всъщност ние носим много светлина в себе си, която би могла да ни помогне по пътя. И че не трябва да се страхуваме толкова и че трябва да се доверяваме на хората, които обичаме, защото те ще ни дадат подкрепа. За тези, които не познават Поли Генова в ролята и качеството и на национален посланник на УНИЦЕФ. Да, точно в тази посока решихме да подарим песента на УНИЦЕФ, специално в тяхната кауза за ранно детско развитие. Нещо, което на мен ми е много близко, защото моите деца са на 2 и на 5. И има много какво да се каже в тази посока, защото в България УНИЦЕФ има много работа за вършене, така да го кажем, на много нива. И те работят усилено и за това, и за насилието на деца, и ментално, и физически. Още много такива кампании, които те поддържат. Вече година и половина съм заедно с тях и се включвам както и където мога, но много ми се искаше да имам песен, която да мога да им посветя. Това е твоята сила. Да. Това е моята сила и ето тук дойде момент. Освен силата на родител и силата на музиката, които са се смесили точно в този твой проект. Мисля, че за първи път си позволяваш да покажеш много лична част от твоя живот в клипа. Да, една от най-личните ми части. А именно сина ми Даниел, който по нескромно мнение се справи доста добре. За първи път му е да седи пред камера и да изпълнява режисьорски инструкции. Така той беше оставен сам с екипа да работи. Не си се месила? Не. Имахме прекрасен режисьор Вито Бонев, с който работим известно време. Е много готин, има страхотен поглед над нещата и бях сигурна, че ще има подход към детето. Добре се е справил. Той се беше шашнал много от факта, че се намираме в обсерватория, и то национална астрономическа обсерватория. Много е хубаво там в Рожен. Ходил ли си? Да, и планетариума също.
Планетариума също е фантастичен, ремонтиран в Смолян. Много готини хора, екипите са страхотни, които работят там. Много радушно ни посрещнаха и много ни помогнаха за заснемането на кадрите. И въобще, който може да ходи до Родопите, да отива, има много причини да се чувства добре там. Самите Родопи са огромна причина. Но Планетариума и Рожен са неща, които наистина трябва да се видят. Но ти много добре си ги... Всъщност, кой избра локацията? Заедно, брейнсторминг, нали знаеш, събирайки се целият екип, имайки идеята за това, че и аз и Вито Бонев някакси си представяхме точно посоката с децата. И след като изчистихме в тази концепция, в един момент и тази идея дойде. Въобще, знаеш, с екип като се събереш, колкото повече хора имат добри идеи и като ги съпоставиш, в един момент се получава готин резултат. Така е, когато мислите повече хора заедно и решавате как точно да изглежда. А на 1 юни си направила на Деня на детето премиера пред деца и гости от България и света на специално събитие за празника, организирано от УНИЦЕФ. Точно така. Те бяха избрали много емблематично място, именно парка на камбаните. Да, едно от малкото останали така паметници от миналото, но с кауза и аз много харесвам, често водя децата ми между другото. Хубаво е, че се поддържа това място и не започна да се разрушава като много други места, които не трябваше да се случва така с тях. Но това беше посланието и от миналото, което беше свързано единствено и само с децата. Да, и с бъдещето много ми харесва, има хубави думи написани за изкуството там, въобще за креативността, как трябва да има творчество и как това извисява хората и вярно е. Наистина. Така е. Лоши помисли зад това да сме заедно, да се твори и да е красиво няма. Нали, това беше девиза. Единство, творчество, красота. Точно така. На асамблеята. Добре, лятото започна. Освен тази песен, какво друго? Много интересни неща. Следват съвсем различни. Абсолютно различни посоки. Обаче вече хубавото е, че имаме концептуални идеи за визията им на песните и върху това ще работим. Искам, така много ни се иска до края на годината да успеем да извадим 2 проекта поне още и те са много си ги харесвам. Много рядко се гордея с нещо, което съм направила, но според мен са много различни и не съм правила такива неща до момента. Аз обичам обикновено да експериментирам и добре, че екипа ми има същите идеи. Обикновено като сядаме да работим и да мислим в каква посока да отидем и те така се съгласяват се да бъдат смели и да рискуват. Но повече не можеш да кажеш. Не ми се иска, защото ако трябва да съм честна, не сме ли решили точно кое е следващото, защото имаме 2 опции. Избират. И в каква последователност да бъдат, защото и двете са подходящи за сезоните, които идват. Така че всичко е наред. Сега важното е да изкараме едно много готино лято. Така е. Ето ви We Only Have Today, има много хубава енергия и според мен се вписва много добре в този вайб. Кога да очаквам следващото ти идване? Или нека да видим? Хайде на есен с песен. Добре. Само да е след 15 септември, че до тогава ме няма. Да, не се притеснявай, след 15 ще. Като започне учебната година, ама ти пък тогава ще имаш ангажименти с вече първокласник или? Не, рано ни ще го изчакаме малко. Даже ще му дадем още 1 година екстра. Така на 7 ще си тръгне спокойно. Да не препуска. Ясно, разбрах. Тоест тази година нямаш ангажимент към датата. Не, само детски градини, всичко е наред. Добре, нещо изпуснахме ли или всичко успяхме да покрием? Нещо, което ти искаш да кажеш? Мисля, че всичко си разказахме. Много ми се ще да усетите емоцията, която тази песен се опитва да предава, защото е така, аз лично усещам много истинска и има нещо в нея. Не е просто денс парче. Не, защото енергията и посланието е малко по-кротко, защото точно това трябва да... То не е парти песен това, въпреки че звучи бърза. Всеки може да си го тълкува както иска, но ако прочете текста и така или се заслуша, много се надявам да... И най-вече препоръчвам да гледа. И видеото ми е много хубаво. Точно заради това. Защото те отдавна музиката още от 80-те години върви с видеото. Така е. Така започнаха тогава нещата. Симбиозата си е важна и подкрепя посланието. Преди повече от 40 години. Леле, как устаряваме. Скоро някой ми разказа, че първото видео било на Queen, вярно ли е?
Което е излъчено ли? Да. Не за излъчване, може би първото музикално, което е направено, но за излъчване... Възможно. За излъчване беше една песен, която гласеше, че видеото ще убие... Video kill the radio star. Това не беше ли? Да, точно това. Да. Това е била първата песен, която е била като послание от MTV, че чао, радио, ама то не стана така. Не стана така. И даже да не кажем, че според мен телевизията е тази, която леко полека отстъпва. Той интернета ни беше заплашил всички, пък то накрая какво стана? Виж гласа колко е важен. Така е. Само обаче много ми е любопитно твоята визия и мислене за изкуствения интелект, който според мен доста лошо настъпва и в музикалната индустрия. Според мен трябва да сме много внимателни и да мислим много стъпки напред, защото няма нищо по-вярно от човешката емоция и от човешкото усещане и интуиция. И това не може да бъде заменено с компютър или с робот. Така е. А ти какво ще направиш, ако си припознаеш гласа? Защото има вече такива случаи. Сигурна съм. Даже ми е предлагано да правим такива експерименти някакви. Но усещаше, знаеш ли, според мен хората все още имат способността да различават. Усеща се, все още се различава. Да. Но не знаем как и колко ще се развие. Не знаем и затова според мен трябва да много внимателно трябва да подхождаме към интелект, който не е genuine, как е на български, който не е естествен. Тоест не е природен. Не. За мен нищо по-вярно няма от природата. Това също в паралел с посланието ти от We Only Have Today за бъдещето, защото то може бързо да се стъмни по изкуствен път, не по естествен. Точно така. Гледали сме го по филмите, да не се сбъдне заради това. Вярно е. Да се наслаждаваме на това, което имаме в момента и това е най-истинската емоция в крайна сметка. Благодаря ти, Поли, че отново беше заедно с нас и те очаквам с отворени врати за следващия ти проект от 2024. Благодаря ти, нямам търпение. И аз благодаря. Ето вие, сега с премиера по радио Витоша на We Only Have Today.